И хора, здравейте! В днешното видео ще играем FIFA. Ще играем на ето този мод. И това е първото видео на FIFA. Играем на ето този мод и ще се опитаме да стигнем до ето тук минимум. Или ще се опитаме да стигнем даже по-напред. Сега, нали знаеш, че играем срещу ботки. Ама искаме да спечелим нещо. Ще отваряме пакове и някакви хубави неща сигурно ще видим. Ще се паднат, сега ще видите отбора. Бих един пич с това върнат мой приятел, играхме едно в едно. С Сиема ми му вкарах. Валверде, основна фигура, може да се каже от началото на сезона, в евротурнирите и в Добре, отбора ми не е слаб. А даже не че не е слаб, слаб е. Той иска да кажа. Значи, ако искаш да идват пак деца вкъщи, Аз си го оправих. какво си оправя? Гледай, чашите са ти тука. Идвай, седам и да ядем. Добре. Няма да ти се молим. И сега изчакай, че снимам видео. Оставаш гладен. Искам чашите да се дигнат и да се оправи тук. Маса на храни. Айде да видим. Ако искаш да идват друг път деца. Добре, сега само да свърша видеото. Добре, хора, много се извинявам, да ти дойде такова. Добре, защото имахме сега гости, мои приятели и искат да се оправя. Кажи какво да ядеш, майка ти ще седне и сега ще дойде. Ама аз не съм гладен. Аз не съм гладен. Добре. Оправи си нещата. Пак се извинявам. Младия бразилски нападател беше национал на своята страна, което говори също много. Пътя, какво правите ви? Не че... Чуваме ли? Ай, бия хубаво. От как не водим. А да, той Белингам вкара. Винисиус сега Аз си добре. Винисиус продължава движението си. От. Също по лявото крило. Да, не попадаш. Засигнало Не него. почва. Но все пак е в краката на Рюдигер. Милитао. Камавинга. Сбърка крите от колесите на Хайде! дава шанс за контратака на техните съперници. Това е интересно, не беше обаче като че това най-вероятното решение. Гудмунсон спринтира, него видя обаче неговия съотборник и реши да върне топката назад. О, Белингъм, много бърз гол. Винисиус. Можете да взаимодействат двамата. What? Какво? Много хубаво заставане на Камавинга. В първия момент дори остана впечатление, че леко тръгва да го изпревара неговия съперник, но след това Аз ще го караме с вратар. лично застана само полуобръщане. Еднакво Камавинга отнечи с топката. Отново съзнавайки, че има и съотборник зад гърба си. Ето тук вече влезе пред нападателя. Не! Мега вратарче! И пак Камавинга. Няма. Бат, много голям риск. What? Какво се случва сега с телефона? Валверде оставя топката на Ерик. На малко пространство бяха два. Айде да гуглиш! Защо си става много валял, че не може да вкара и такова попадение? И едно даже. Но съм те направил. Айде! Гол на Джак Грилиш. Гудмунсон. Андре. Диаките.
момента за подаване към Винисиус, след това все пак свършили нарушение. Бъде, как я пропуснах тази топка, бе? Още ситуацията от Много съм смутен. Между другото, да излега бих и го мисля. Това я пропуснах. Стига до позиция за изстрел. Просто му липсва точност. Хубаво подаване на Рюдигер към Валверде, който обаче не можа да владее топката. Дирките. В момента се лега хора. Боли. Това е май хетрик. Не хетрик. Уи. Малко на по-долу. Ето тук беше започнал малко по-усиления натиск, малко по-сериозната преса на Реал Мадрид, но слушай малко шанс, позволява на футболистите на Лио да атакуват, да десат бързо топката и да стигнат до наказателното поле. Там обаче Карвахал корнер в полза на домакините, но все пак Карвахал се свърши лоша работа. Ето още нещо пресече подаването. На Грилиш! Грилиш от бол! Грилиш! Грилиш! Голардо! Шестголът се тира в наказателното поле, топката е изчистена от Рюдигер. И пак Шегрова, гръба му е Винисиус. Финиш направи. Центрирана Шегрова, това беше страхотно отиграване. Сложи топката на главата на Джонатан Дейвид и метан. Точно той можа обаче да преодолее Лунин. Всичко беше коректно, нямаше да сяда. Лунин паднал в опита за добавкия на Джонатан Дейвид. Успя все пак да протегне ръка, да боксира. Браво, Еляо. Вие създава своята голова възможност. Хитрик. Играта, разбира се, Тук имаме в тази ситуация. хора. Нов корнер. Валверде, че си на дъската града. Около центриране на Шегрова. В испанската преса също обърнаха внимание на този футболист, изтъквайки, че е един от най-опасните в състава на Лио. 25 години е този косовски полузащитник, роден в Германия. С номер 23, който сега виждам в близост на нашите екрани. Влади. О, съвсем живеки. Бате, как си мина през съдията? Кабела. Как е то пич? Посред Сиема ми. Защо? Какво стана, бе? Явно не, тъй като Как излезе? излезе лови. Как излезе? Обаче, как мина през съдията? То пич, където се му хвърлях топката? Той мина през съдията буквално. What the hell? За последно Андрей Лунин беше титуляр. В предпоследния кръг на миналия сезон на Шампионското Браво е Карвахал. резултат 4-4. А пък в Шампионската лига в финалите Давай, дриблинг. по миналата година. Бата, аз помислих, че сме белите и центрирам на белите. Ау! Гол! Чумани. Милитао за Рюдигер. Каква скоба му избомбих. Едната бедико. Да се получи комбинацията. Милитао обаче там, където трябва.
бе, фаул! Аре бе, съдя, дай нещо интересно. Дай фаул. Сега не чу. Винисиус. Дрибона там, не навън. Се центрирай. Чакай, обаче дай да минем първо тоя. Айди! Как да направи тази зана? Ножица. Не за много. Чакай да се. Не, води, внимате. Гледам Реал Мадрид матча. Ще гледам. Ето го слушам. Как още Реал Мадрид не са вкарали гол? Играят срещу някакъв смотан отбор. Даже им забравих името на тима. Другия. Бат, искам корнер много. Да, сега ще го направим. Португал. Имаше изпускане срещу Винисиус, обаче дава знак играта да продължи. Дуспа! Yes, Дуспа! Чувани. Ей, гол на Джак Грилиш от пеналти. Рюдигер решава да напредне. Продължава движението си Винисиус. И той се с дълъг пас към Карвахал. Малко по-висока топка обаче. Португал. Quando se vestisse Дуспа. Още веднъж ситуацията при центрирането. Рибейро опита да реши си топката. Вратаря Шевалия също излезе. За това се създаде лека суматоха. Девид. Камавинга отне. Винисиус, наказателното поле. Това е един от най-защитните създани. И го доказа вече в защита. Преди само в атака го правеше. 30 минути футбол вече в началото на този двубой. Португал. В Северна Франция. Абе, искам корнер. По ситуация за двата отбора. Килиан Мбапе, недоволен от нещо. Корнер да поиска. Пак ли излязо, бе? Ще води в резултата до 30-та минута, но този път легендарният ми защитник с главички не може да вкара. Туто, моко, оля. Такава е стратегията на Карло Анчелоти. Те си имат същия набалател като мой. Предател. Yes. Кориндер. Ай, бака. Бака, ще биде ла кака. Ай. Примерно на Рюдигер отдели малко ръководче преподаването. Хубаво препоръчно подаване към Винисиус, може би ето за подобна ситуация да ни вземат футболистите на Реал Мадрид. Шегрове, можа да зараби топката, все пак тя остана в негово владение, след това Боади. Високо напред беше изнесена. Хора, и сега свършвам видеото. Да се случи това препоръчно подаване на Камавинга. Хора, айде от мен.